5 червени флага, които крещят, че този човек не е подходящ за теб и си губиш време. Първо, когато човекът срещу теб избягва да говори за това какви са неговите очаквания относно връзката. Дали търси нещо дългосрочно и сериозно или очаква просто забавление. Ако не е готов да бъде ясен, то най-вероятно си губиш времето. Яснотата е важна, за да не попаднеш в ситуация, в която очакванията относно отношенията се разминават. Той или тя винаги са прекалено заети, винаги имат много работа, винаги имат нещо за вършене, отлагат срещите, когато сте се разбрали да се видите и такъв тип неща. Така че ако той или тя не отделят достатъчно време за вас в началото, то вероятността да го направят на по-късен етап е изключително малка. Избягването на емоционална връзка. Да кажем, че вече сте излизали няколко пъти, а ти не знаеш абсолютно нищо лично за този човек. Това може да е признак, че той не смята,